Колумбия. Здравейте, колеги! Благодаря ви, че дойдохте на днешната пресконференция, която е посветена на бърнаут. В пресконференцията ще участват от ляво на мен първо господин Тончо Томов, ръководител на Националния център за управление на компетенциите към Българската стопанска камара. Веднага до него е госпожа Анелия Горгорова. Тя е управител на Key Success Indicators и Creative Development Solutions, както и член на управителния съвет на Българската асоциация за управление на хора. И до нея е специалният ни гост Хамза Кан. Той е специалист по стратегически маркетинг, предприемач, мотивационен спикър, главен посланник за 2017 година на инициативата Играта на професионалното прегаряне и баланс личен живот, работа. Позволете ми първо да дам думата на госпожа Горгорова. Заповядайте. Здравейте на всички! Благодаря за възможността да кажем няколко думи за инициативата и какво стои зад нея. Като цяло, това е една тема, по която се говори от дълги години, под формата на нива на стрес и какви са причините за него, но никога разглеждан в цялостния и аспект. В последните години това, което забелязваме, е промяна в статистиките, в тези статистики, които рефлектират не само върху бизнеса, а и върху живота на различни професионалисти, на човека като цяло, като вътрешен свят и последици от него. Това, което бихме искали да обърнем внимание и ще бъде във фокус на кампанията ни, ние сме го нарекли кауза, е да информираме бизнеса за онези цифри, които има вече по света, какви са причините за това състояние и, разбира се, какво биха могли да направят, така че да направят служителите си по-щастливи, но и бизнесите си по-ефективни. Когато ние събирахме данни за цифрите и какво се прави по света като практика, бяхме изключително изненадани, защото някои от тези цифри са доста впечатляващи. И има страни, в които се следи целият процес, има вече достатъчно добре разработена превенция, но разбира се, се проследяват и етапите на прегаряне, състоянието на възстановяване и респективно колко струва на бизнеса, на здравната система и колко време отнема на един такъв специалист да се върне отново на работа. Така че това е във фокуса на кампанията. Тя ще продължи една година. В нея ще бъдат включени различни етапи, като в момента започваме с 4 събития. Първото ще бъде в България. Както вече споменахме, наш специален гост е господин Хамза Кан, но в самото събитие на 12 ще се включат още няколко професионалисти, които да представят цифри, практики и това, което се случва в живота на тях като професионалисти и опита им с това състояние. Може би да кажем няколко думи за бърнаут, какви са причините за него. Предполагам, че ще ни зададете въпроси. Има много дефиниции за бърнаут. Най-общо може да се каже, че това е състояние, в което то влезе в медицинските учебници, за съжаление, чисто като диагноза. По-скоро обаче не бих искала да обръщаме чак такъв фокус на това.
да говорим за това, че това е състояние, което е свързано с емоционално, физическо изтощение и ние наричаме бърнаут или прегаряне, ако можем така да го преведем на български, въпреки че специалистите познават доста добре като терминология и не е необходимо някакъв специфичен превод. Има различна симптоматика, по какво можем да познаем. Ние сме посочили данни на Американската асоциация по психология, която разглежда симптомите, които са чисто физиологични. Всеки един от нас може да го боли глава, схващания и изтощение, проблеми в съня, включително дисфункционалности в сексуалния живот. По-страшни са поведенческите, които веднага, докато здравето бихме могли да поприкрием, поведенческите и емоционалните са по-дълбоки и рефлектират по-дългосрочно. Когато се наблюдава промяна в поведението, например агресивност, промяна в начина, по който се отнасяте към нещата, когато престанат да ви радват онези неща, които са ви радвали в работата, в личния ви живот, най-вероятно може би сте влезнали в бърнаут. Разбира се, това е съвкупност от симптоматика, не например, ако ви заболи глава, да сте влезнали в бърнаут, но да, ако ви боли глава често, има голяма вероятност да сте влезнали в някои от фазите на професионално прегаряне. Изкарали сме няколко цифри и предполагам, че за бизнеса би било полезно да чуят, че на ниво Европа се събират различни цифри, които са интересни. И в щатите също. Направили сме едно сравнение колко струва на бизнеса, на здравеопазването и въобще като цялостна съвкупност от критерии последиците от бърнаут. Като са разгледани включително дните отсъствия, медицински разходи, тъй като особено в щатите медицинската застраховка се поема от работодателите, което и при нас се случва понякога, но пък те правят дългосрочен анализ с диагнозите и в каква връзка това е свързано с професионалния стрес като последица. Доста интересна е темата за поколенческите различия. Може би е изненада за това, че милениал са по-предразположени от всички останали поколения, което означава, че ние все още не сме подготвени като менеджери. Аз лично за себе си, въпреки дългогодишният си опит, мисля, че все още съм неподготвена за това да се справям добре с това поколение, да бъда достатъчно ефективна, особено когато става въпрос за особеност за тяхната предразположеност и реакция и възможност за справяне с стреса. Най-вероятно, много скоро ще стъпим и на по-конкретни статистики. Вече има някакви такива, но няма много дългосрочни изследвания, които да обхванат този проблем. Но със сигурност това ще бъде интересна тема за бизнеса също. Друго нещо, което се наблюдава е, че има различия между половете. Предразположеност имат жените, за съжаление. Има различни причини за това. Имаме лека преднина във всички статистики към склонност по прегаряне. Също така има и различни професии, в които най-често се минава през натовареност в работата, респективно липсата на почивка, липсата на сън, със сигурност липсата на физическа активност или прекомерна такава. Като ние сме дали няколко статистики, които тази специално е свързана с Европа и е фокусирана върху финансовия сектор и отделно разглеждат половите различия. Дали мъжете или жените от тези сектори или страни са по-склонни към професионално прегаряне. Също така има интересни проведени изследвания, например за студенти по медицина, доколкото разбрах и в България съществуват такива цифри. Още в началните години на образование се наблюдават
по различни причини елементи на професионално прегаряне. Също така има различни страни. Тук сме дали едно изследване от Дания, в което се виждат те по какъв начин събират данните, обобщават ги и дават на бизнеса, така че да бъде достатъчно полезно, включително и за системата на здравеопазване и предварителна превенция. Може би интересна тема е за институционалната превенция. Това е един диалог, който се води под различна форма дълги години. Първоначално в презентацията ни имаше информация за работно време, тъй като това е един от индикаторите, които се следят. Махнахме я умишлено, тъй като това, върху което бихме могли и искаме да обърнем внимание, е, че институциите биха могли да подпомогнат бизнеса и хората като цяло с подобряване на работната среда, чрез събирането и обобщаването на цифри, които да бъдат адекватно анализирани. Например, на национално ниво, неща, които са свързани с освен анализ на болничните, което много често се прави от компаниите, които си имат собствени вътрешни статистики, но да се направи дългосрочен анализ колко от тези диагнози, болнични листа са в резултат на увеличен прекомерни нива на професионален стрес. Това все още не се прави в България. Аз съм правила запитване към нашите институции. Все още няма достатъчно цифри, на които да стъпим, а това би било изключително полезно. Може би от гледна точка на бизнеса е по-полезно да няма прекомерна регулация в превенцията и правилата, които се поставят на бизнеса. Защото така или иначе средата, в която в момента работиме, е достатъчно предизвикателна за всички нас. Но въпреки всичко на бизнеса ще му се наложи да намери механизми, поради една единствена причина. За да могат служителите му да бъдат щастливи и ефективни на работното си място. Колкото повече грижи се полагат в тази посока, толкова това по-бързо ще отличи добрите работодатели от тези, които са далече от темата и за професионално прегаряне, и за прекомерни нива на стрес, въобще за професионална удовлетвореност и добри практики за управление на хора. На мен лично ми се иска да погледнем в бъдещето и какво ще ни е необходимо. Това, което наблюдаваме в последните години, е, че спиралата се върти доста бързо. Изискванията на средата се променят, което означава, че понякога ние не успяваме да събереме даже адекватна информация от средата какво се случва. Но по отношение на професионално прегаряне, стрес и добри практики за управление на хората, си мисля, че сме леко поизостанали. Точно поради тази причина, може би било полезно за менеджерите и за управителите на различни компании, дори за собствениците, да знаят малко повече за това състояние, да разберат колко би могло да помогне или да навреди, ако те не вземат адекватни мерки по отношение на служителите си. И ако мога да вмъкна още нещо, което касае бъдещето, средата става все по-взискателна. Плановете, които има пред различните компании, стават все по-предизвикателни. Това се отразява на собствениците, на менеджмента и на служителите като цяло. От гледна точка на напрежение, на нива на стрес, неструктурирана работна среда, което означава, че ще бъде още по-лесно всеки един от нас, независимо на каква позиция, да влиза в професионално прегаряне. Което означава, че трябва да има малко повече превенция и предварителна информация. И понеже ми задаваха няколко пъти въпроса, това тема, която касае специалистите по човешки ресурси ли е? Не, това е тема, която е свързана с лидерите и менеджерите като цяло, които трябва да знаят как да работят с хората си. Включително и с комуникацията си, включително и с това да разберат какво се случва с служителите, защото е много лесно, особено когато съчетаеш, например, професионални и лични проблеми, да влезнеш още по-бързо в професионално прегаряне.
Добре, благодаря ви, госпожо Горгарова. Колеги, ще получите тази презентация на имейлите си веднага след пресконференцията, така че не се притеснявайте. Сега бих искала да дам думата на господин Томов да чуете гледната точка на бизнеса. Здравейте и от мен. Благодаря за поканата, за участие в тази инициатива. Българска стопанска камера партнира напълно мотивирано и с интерес в това и предстоящите мероприятия. На какво се дължи нашия интерес? Първо, ситуацията знаете много добре каква е на пазара на труда. Вече дори не е толкова важно да намерите хора, колкото да ги задържите в организацията. И физически, и като качество, много трудно се намират хора. Загубата на един особено способен човек за организацията е изключително важна. Според дано това да се оценява от всички работодатели. Някои по пътя на пробите и грешките стигат до този извод. По данни, които разполагаме и също сравнително международни проучвания, около 30% от текучеството, от напускането на една организация, на едно предприятие, се дължи на стрес. Това число е на бърнаут, което е едно високо ниво на стрес със съответните симптоми. Изобщо психосоциалните рискове са също толкова важни, както всички останали рискове на работното място. И това е отразено в множество европейски препоръки и нормативни актове, също и в нашата нормативна уредба. Проблемът е, че тези въпроси се подценяват. Подценяват се както на ниво държава и институции, подценяват се така и на ниво работодател. Последствията обаче са много сериозни. Тук се спомена за заеме това, което горе-долу можем да измерим, загубата от болничните, от временната нетрудоспособност. Ако погледнем за 2016 година, разходите на работодателите, които, парите, които са дали за болнични на своите работници и служители, техния дял е 144 милиона лева. Според изследванията, 50 и над 50 на 100 от болничните се дължат на стрес. Бих казал, че и много повече. Стрес е в основата на всяко заболяване. Той води до съответните последствия. Значи можете да изчислите, че на стрес загубата от това възлиза някъде годишно на около 70-80 милиона лева. Но това е само едната страна на въпроса. Последствията от стреса, последствията от бърнаут, като една особена форма на влияща върху емоциите, върху тревожността на човека, върху неговите резултати, върху неговото общуване, върху неговото семейство и така нататък кариера, последствията са много по-високи. По данни от европейски проучвания, загубите, непреките загуби от стреса надвишават двойно загубите от отпуските, които се взимат и от отсъствието от работата. Последствията от бърнаут се отразяват на съдбата на хората, както на организацията, така и на съдбата на хората. Интересно е, че тук са засегнати и ангажирани хора. Хора, които се адаптират към дадено предприятие, се преживяват успехите, но когато се натъкнат на влошен климат, на конфликти, на липса на обратна връзка, на недооценяване на техния принос, тези хора попадат в това стресово състояние. Огледайте се наоколо, дори и сред нас съм сигурен и във всяка една организация този феномен съществува. Тук въпросът не е само да създаваме някакви клинични методи, терапии, да лекуваме хората. Тук въпросът е
работодателите, в организациите да създават такива условия на труд, че да могат да задържат, да правят продуктивни своите хора, да ги правят щастливи, както казва Анели, това не е просто някаква кауза абстрактна. Това всъщност се отразява пряко върху резултатите от бизнеса. Много компании в света отделят внимание на така нареченото управление на преживяванията на служителите си. Така както в маркетинга вече се твърди, че не се изработва просто продукта, се дават преживявания на клиентите, свързани с този продукт, така и работещите в предприятията, които са там почти две трети от живота си, очакват нормални условия, нормални взаимоотношения, искат да имат успех, искат да се чувстват значими, да бъдат информирани. Всичко това задържа хората в организацията. За съжаление, изследванията са много малко. Инструментите за такива изследвания в България също са ограничени. Също този проблем, който се спомена с поколенията. Работодателите в момента не си дават сметка в каква ситуация ще се окаже. В момента поколения алфа са още в образованието. В предприятията, да кажем, най-малото поколение, поколение Z и Y, милениум. С този подход да управляваш всички с еднакъв стил, да не вникваш в особеностите на хората, в техната мотивация, в техните чувства, в техните преживявания, просто ще се загубят много ценни хора. Във всяка организация. Интересното е, че по-новите поколения изключително важно за тях е не просто само възнаграждението, не казвам, че е много важно, изключително важно е работата да има смисъл. Условията, в които работят, взаимоотношенията, технологиите, с които работят. Ако не се обърне внимание на това, просто в нашите предприятия няма да се задържат млади хора. И имаме много такива примери, където млади хора напускат след седмица. Точно по тези причини. Така че Стопанска камера ще участва активно, както в някои обучения, нали, възприемаме това като кауза, и то в името на интереса на работодателите и служителите, така и ще разработим по-нататък някои инструменти за изследване, за анализ, за оценка на бърнаут, на стрес в организациите, някои модули за управление изобщо на стрес. Още един път подчертавам, капацитет за управление на тези проблеми няма нито в държавата, погледнете и каква е ситуацията и в държавните ведомства. Изключително важни са армията, образованието, мога да ви гарантирам, че стресът е характерен почти за всеки втори човек в тези институции. И то високия стрес, който граничи с това състояние. А последствията виждате какви са. Благодаря за вниманието. И аз ви благодаря, господин Томов. Сега е ред на господин Хамза Кан. За преводът ще ни помага господин Георги Александров. First of all, thank you very much for having me. На първо място да ви благодаря, че присъствате днес тук. I'm very sorry, I don't know how to speak Bulgarian. It's my apology. Next time when I come back, I promise I'll be a little more fluent. Много съжалявам, че не говоря български, но обещавам следващия път, когато дойда, ще знам малко повече. Thank you very much. Благодаря ви. Stress has been called the health epidemic of the 21st century by the World Health Organization. Световната здравна организация нарича стреса световна епидемия на 21 век. And what's concerning about that in the process of writing this book is that и това, което е тревожно в процеса на писането на тази книга, they've arrived at that conclusion with very limited data. Е, че те достигнаха до това заключение на базата на много ограничени данни. For example, we know in North America that например, ние знаем, че в Северна Америка
stress and burnout is causing $320 billion of losses per year. Ние знаем, че в Северна Америка последствията от стреса и бърнаут носят загуби в размер на 320 милиарда долара. But if you look in places like Africa or Australia, their research is missing. Но ако погледнем такива места като например Африка или Австралия, липсват данни. And burnout as a concept is only 50 years old. И бърнаутът като концепция е познат през последните 50 години. So the data, the research is only starting to present itself now. Така че данните, които започваме да събираме, тепърва се появяват. So this effort that's being led by my colleagues at the table is very important. It's very timely. Така че тези усилия, които моите колеги, които досега говориха, полагат усилия абсолютно навременни и абсолютно необходими. Because I believe that when we get the data from organizations and from governments, we'll be able to tell a bigger picture. Защото вярвам, че когато получим информацията от правителствата и организациите, ще можем да дадем много по-ясна картина. And I worry that the picture we're going to see is a lot scarier than what has been described. И се опасявам, че тази картина, която ще видим, ще е много по-страшна от това, което днес описваме. We're starting to see the signs now in Generation Z and Generation Y. Започваме да виждаме днес последствията в поколението Z и поколението Y. For example, back in my hometown of Toronto. Например, в моя роден град Торонто. One out of every three people in Generation and Generation Y and Z. 30% от хората от поколение Z и Y has some sort of mental health issue. Имат някакви психични проблеми. Anxiety, depression, тревожност, депресия, or health issues. Или различни физически проблеми. So I would encourage businesses to look at six things in the organizations. Така че бих препоръчал на бизнеса да се фокусира върху шест основни неща в тяхната организация. And everybody in this room, including myself, we're all walking around under a lot of pressure. И всички ние в тази зала, включително и аз самият, се намираме под голямо напрежение. We're struggling with competition. Борим се непрекъснато с конкуренцията. We're struggling with alienation. Борим се с отчуждаването. We're struggling with societal messages. Борим се с посланията, които получаваме от обществото. We're struggling with technology. Борим се с технологията. We're struggling with loneliness. Борим се с самота. And we're struggling with the economy. И се борим с цялостната икономика. So all of those factors contribute to performance pressure. Така че всички тези фактори допринасят за стрес и напрежение по отношение как се държим и какви резултати постигаме. And as my colleagues mentioned, that performance pressure results in stress. И както моите колеги отбелязаха вече, стресът да се представиш по най-добрия начин, той предизвиква точно тези състояния. And then we as individuals increase that stress. И ние като отделни хора увеличаваме този стрес, because we start to believe in five things. Тъй като започваме да вярваме в пет неща. We believe in how do you say myth? The myth of progress. Ние вярваме в мита за прогреса. The myth of efficiency. Вярваме в мита за ефективността. The myth of perfection. Мита за перфекционизма, перфектността. The myth of satisfaction. Мита за удовлетворението. And the myth of innovation. И мита за непрекъснатата иновация. So what happens is we become trapped in a burnout cycle. Така че това, което се случва, ние влизаме в един непрекъснат цикъл на burnout. So the responsibility to recover from burnout and avoid burnout is not just the individual. И отговорността да се справим с burnout или да се предпазим от него не е строго на отделния човек. It needs to be led by organizations, by businesses, by employers. Нужно е в тази битка да се въоръжим заедно и да се борим като бизнеси, като организации, заедно с отделния човек. And these organizations and businesses and people, за да може тези организации и хората, need to demand more from the government to support this. Да изискат повече от правителството в подкрепа на тая борба. And I think that it's efforts like this in the room today. И аз вярвам, че усилия като днешното, всички ние, които сме в тази зала, that are the step in the right direction, са стъпка в правилната посока, for a more happy population, за да имаме по-щастливи хора, and a more productive population, които имат много по-висока продуктивност. And last but not least, a healthy population. И разбира се, на последно място, но не последно по значимост, здрави хора. Thank you very much. I'm very excited to see what happens. Много ви благодаря. Аз наистина съм развълнуван да видя как се движим в правилната посока.
Колеги, имате думата за въпроси. Ще ви помоля да се представяте, да казвате от коя медия сте и към кога е насочен съответно въпроса. "24 часа", Любомира Николаева. Кои професии са най-склонни към изпадане в гранични състояния на стрес и към бъртнаут? И в кои браншове в България, вие казахте, че вече се полагат грижи, макар и ограничени, за по-щастливи хора в компанията? Ами, първоначално бърнаут се е разглеждал за професии, които са свързани предимно с работа с хора в социалната сфера. Здравоопазване, социални асистенти, образование. По-нататък се е развил. Така че изложени са почти всички професии, там, където става дума преди всичко за междуличностни взаимоотношения. Социални взаимоотношения. Секторите, които обръщат внимание, естествено, няма да е новина, са високотехнологичните. Там то е свързано с някои причини. Това са IT сектора. Внимание се обръща и в някои предприятия. Общо взето около 6% от българските компании разполагат с някакви политики, програми за управление на стрес, което е много малко. И това са преди всичко компании с традиции и с международно участие. Но има и компании с български капитал, където дори са назначени и трудови терапевти и имат и свои програми. Сега да направя реклама. Бавно, казах по пътя на пробите и грешките, се осъзнават последствията и загубите и възможните рискове и възможните ползи, ако се управлява този процес. Основно, за съжаление, трябва да се отдели внимание, в известна степен се отделя и ние от най-застрашените сектори са образование, здравеопазване, армия, както и секторите, свързани с услуги, където има комуникации. И където работата е под високо напрежение. Металургия, работата е динамична, свързана с непрекъсваем процес. Особено засегнати са менеджерите. Менеджерите, преките или нейните ръководители, ръководителите на екипи, тези, които комуникират с клиенти, търговци. Ангелина Генова, Дневник. Пак към господин Томов. В българското законодателство по какъв начин е, има ли някаква регулация за психическото здраве на хората и за бърнаут? И дали евентуално се търси такъв начин? И към господин Кан. Няколко съвета. Как човек да осъзнае, че е бърнаутнат и какво да направи? Да. Има регулация и тя е неизбежна, защото казах, че има европейски регламенти, но тя е твърде обща. Тя е в контекста на здравословни и безопасни условия на труд в рамките на тези закони. Там има конкретни клаузи, че работодателите са задължени да създават условия за включително и за психичното здраве, работоспособността. Но, подчертавам, няма капацитет и в контролните органи да контролират този процес. Няма капацитет и при работодателите да управляват този процес. Констатира се, например, при трудовите травми, при злополуките, че около 60% от попадналите в такава ситуация са опитни хора, хора със самочувствие. И точно там е проблема също с прегарянето, с бъвната. Но няма изследвания.
Според мен трябва да се конкретизира законодателството. Тук то е много широк проблем. Работодателя не може дори и на входа на предприятието да констатира и да, примерно, да прецени. Не говоря за бърнаут. Примерно, един болен човек с шизофрения в някаква система, такава работна среда, може да нанесе изключителни последствия. Работодателя няма как да констатира това. Тази информация се пази. Тя е лична. Трябва да се обърне. Имаме институции, имаме служби трудова медицина. Трябва да се обърне внимание и да се работи върху профилактиката, върху организационната политика. В Русия, например, там по нормативен път е уредено във всички средни, по-големи предприятия да има трудови терапевти, клинични терапевти, които се занимават съвсем професионално. И към нас са обръщали предприятия, които търсят такива хора, които са разбрали, че имат нужда и от профилактика, и това дава ефект, особено при менеджмент. Но нямаме развити институции, нямаме потенциал в това отношение, достатъчен. Тук в дълг е до някъде и образованието. По отношение на подготовката и реализацията на такива специалисти. Господин Кан? Burnout happens for two reasons. Бърнаут се получава следствие на две причини. The frequency of stress and the impact of stress is too great. Честотата, с която стресът се появява, и степента на стрес. So when it comes to recovering from burnout, когато говорим за възстановяване след burnout, and preventing burnout, и превенция на burnout, employers need to be mindful of those two factors. Работодателите трябва да имат предвид точно тези два фактора. So for example, one simple thing an employer can do, ето нещо просто, което един работодател би могъл да направи. When it comes to their employees' frequency of stress, когато говорим за работниците, които са изложени на чест стрес, is to create breaks and be insistent on taking those breaks. Да се създадат не само почивки, а да се изисква работниците да почиват през тези почивки. The stats are everywhere. They're showing that people are taking less vacation. Статистиката показва повсеместно хората ползват по-кратки почивки. People are eating lunch at their desks. Хранят се на работното място. People are working 9 to 10 hours a day instead of the 8 hours. Хората работят по 9-10 часа дневно вместо 8. Right. If not more than that. Може би дори повече. And then when it comes to building or reducing the impact of stress, и когато говорим за това да се намали ефекта от стреса, employers need to invest in professional development programs. Работодателите трябва да инвестират в програми за професионално развитие, that will build up the competence of the employees, които ще повишат компетентността и квалификацията на работниците, and reduce the stress of overwhelm, и да намалят стреса, който се появява вследствие на усещането за некомпетентност. Because they'll feel more equipped to deal with the problems of the workplace. Защото тогава служителите ще се чувстват по-подготвени, за да се справят с предизвикателствата на своето работно място. So those are just two simple things that employers can do. Така че това са две прости неща, които работодателите биха могли да направят. To reduce the frequency and impact of stress. За да намалят степента на стреса и честотата, с която той се появява. Ако мога да добавя, бърнаут също е характерен, когато човек, освен че усеща, че не може да покрие изисквания, работи в среда, където няма изисквания. Работи в среда, където неясно са дефинирани задачите. Няма ясни критерии за оценка, дори включително на твоята компетентност. Ето това е изключително важно. С този проект сме се заели. Първо, за да искаш човек да е компетентен, трябва да имаш стандарти. Какво изисква твоята организация? И да го оценяваш прямо тия стандарти, а не субективно. Така че това е огромен кръг, свързан пряко, не само с управлението на човешките ресурси, изобщо с менеджмента, с предприемачеството. За да искаме от образованието компетентни кадри, бизнес трябва да знаем какви компетенции трябва, да знаем какво искаме просто. Същото и в самите организации. Има ли други въпроси? Добре. След като няма други въпроси, да помоля госпожа Горгорова всъщност да ви разкаже следващата седмица какво предстои и на какво ви каним.
Благодаря ви. На 12-ти ще се състои първото мотивационно събитие, което ще бъде в Арена Младост. То ще бъде с продължителност няколко часа, тъй като целта му е да събере мениджъри и професионалисти на едно място, да ги вдъхнови, да им даде малко повече информация за това как биха могли да се справят по-добре като мениджъри, като лидери, като професионалисти. Така че да подобрят отношението си към хората, превенцията и респективно ефективността на работното си място. Основен спикър ще бъде господин Кан, но ще представим още няколко професионалисти, които са част от нашите посланици и партньори, включително, например, едно изследване за България, което е свързано с професионалното прегаряне на специалистите по човешки ресурси. И също така вечерта ще имаме представяне на топло издадената му книга, която, за съжаление, нямахме време да преведем на български, затова представяме книгата на английски и ще имаме коктейл, който ще бъде в нашите партньори в Корсо. Всеки един от вас, който желая да се включи, ще получи специални пасове за достъп. Просто трябва да потвърдите желанието за вашето участие предварително. Може би до края на тази седмица е добре да получим тази информация. Добре, благодаря ви много, колеги. Ако някой от вас има желание за индивидуални интервюта, вече може. Молбата ми е вестник Монитор. Госпожо Григорова, ако може да някои от данните да ни кажете. Разбира за България. За съжаление, за България ние нямаме толкова много данни. Това е нещо, с което започнахме. Имаме желание институциите да се включат малко повече с статистики, които са свързани с анализа и проследяването, не само превенцията, но и проследяването на колко ни струва в България този проблем. За съжаление, в момента нямаме толкова цифри. Стъпваме на цифрите, които са свързани с Европейския съюз, европейски проекти. И се надяваме, че ще имаме след година-две малко повече цифри, които да оповестиме. Те най-вероятно няма да са толкова позитивни, колкото на нас ни искат. Да, разбира се, те са обхванали и България, но разбира се, такива детайлни статистики, каквито, например, намираме в Германия, Белгия, Щатите, в България все още нямаме. Аз не случайно ви попитах, защото вчера погледнах малко материали по този въпрос и някои психолози излизат с данни, че едва ли не всеки пети е бил на прага на бърнаут в един момент. И ми се стори твърде... Плашещо. Не чак толкова, разбира се. Въпросът е в превенцията и да знаем как бихме могли да ние самите да се чувстваме по-добре и да избягваме това състояние. Понеже попитахте дали има компании, които се грижат за това в България, преди около няколко седмици говорих с една менеджер от голяма компания, която е чуждестранна, разбира се, и говорихме за тяхната програма. Какво правят тези служителите си? Те нямат никакъв стрес. Поне така твърдят. Служителите им са с много нисък. Ние го наричаме people turnover, т.е. не ги напускат толкова често хората, работят дългосрочно при тях, доволни са, нямат текучество, извинявайте, не се сетих термина на български. Това е последицата, когато мислиш понякога с терминологията на английски, да не се сетиш термина на български. Те включително имат програма, която е разработена от професори от Харвард, включително са инвестирали в допълнително професионално оборудване, което им увеличава, например, бюра, които те могат да вдигнат и да работят изправени, защото това увеличава продуктивността с 70%, освен че тялото се движи. И всички допълнителни неща, които вече споменахме. Вода, храна, имат специални изисквания и грижа към служителите си в тази посока. Така че има много положителни примери, които е хубаво да бъдат анонсирани. Благодаря ви, хубав ден на всички. Благодарим за вниманието.